Днес ще говорим за това, как видеото се превърна в най-силния инструмент в модерния маркетинг и защо все повече бизнеси разчитат на него, за да достигнат до своята аудитория. Живеем в свят, в който потокът от информация е огромен. Затова видеото става най-предпочитаният начин хората да получават съдържание. То е динамично, лесно се възприема и създава истинска връзка с аудиторията. Професионалното видеозаснемане и видеята, създадени с изкуствен интелект, помагат на бизнеса да постигне по-силна ангажираност, по-добра видимост онлайн и по-ясна разпознаваемост на своя бранд. Видеото може да увеличи продажбите, особено когато показва демонстрации, ревюта и презентации. То оптимизира разходите и прави планирането на комуникацията по-ефективно. Доброто видеосъдържание не просто показва продукт, то разказва история, изгражда доверие и създава емоция. Когато е подкрепено с ясна концепция и професионален монтаж, то превръща зрителя в активен участник в общуването с бранда. Силната идея е сърцето на всяко въздействащо видео. Когато концепцията е добре планирана, видеото става цялостна история. Подчертава ценностите и идентичността на бранда, създава по-дълбока връзка с аудиторията и лесно се адаптира за различни канали, като сайт, онлайн реклама или социални мрежи. Професионалното видеозаснемане и монтажът са основата на качественото бизнес съдържание. Процесът включва планиране, заснемане, обработка, добавяне на текстове, музика и визуални елементи, както и адаптиране на видеото за различни платформи. Това гарантира ясно послание и силен визуален ефект. Социалните мрежи изискват кратки, динамични и визуално интересни видеа. Когато съдържанието е добре подготвено и съобразено с спецификите на платформите, то привлича вниманието по-бързо и задържа интереса за по-дълго. Анимираните видеа са чудесен избор, когато трябва да обясним сложни теми по ясен и запомнящ се начин. Те позволяват повече креативност и помагат на бранда да се открои с модерен визуален стил. Все по-важна роля имат и видеята, създадени с изкуствен интелект. Те ускоряват процесите, намаляват разходите и позволяват повече персонализация, но тяхното използване трябва да следва етични стандарти и ценностите на бранда. Инвестицията в видеомаркетинг е инвестиция в дългосрочно развитие. Видеото е най-бързият път до клиента, независимо дали целта е продажба, популяризация или изграждане на имидж. Ако желаете да развиете вашия бизнес с професионално видеосъдържание, ние от екипът на MeMotion сме на разположение за консултация. Можете да се свържете с нас чрез контактната ни форма или на имейл.